На фокус продължава заради бурната политическа седмица, в която освен правителството пада и ветото за Северна Македония. Плод на външен натиск от Европа ли е падането на ветото? Какво предизвика обрата и какви са реакциите след като парламента ни набързо даде зелена светлина с историческо решение да пуснем Северна Македония за преговори с Европейския съюз? На фокус е българският дипломат Стефан Тафров, с когото ще коментираме този пробив. Първо обаче реакцията на президента Румен Радев. Що се отнася до така нареченото френско предложение, то съдържа голяма част от основните български изисквания, но можеше да бъде много по-успешно, ако нашите политици имаха много, много по-голямо внимание към целият този процес. Ако дипломатите от външно министерство разчитаха не само на президентската институция и не пилееха много време и енергия в опита си да вкарат разнопосочната политика на министър-председателя в някакви приемливи рамки. Знаете, че аз отдавна настоявам македонските българи да бъдат вписани в Конституцията. Факт е, че това бе прието от френското председателство, но е парадоксално, че беше по-лесно да бъде убеден френският президент и европейските лидери, отколкото българският министър-председател, чийто кабинет не пое дори отговорност за действията си и не остави достатъчно време, така че институциите и обществото да се запознаят с казуса. Що се касае до гаранцията за културно и историческото наследство, учебниците, езика на омразата, които се защитават именно в този двустранен протокол, вчера народните представители гласуваха празен чек за нещо, което мнозина от тях така и не успяха да се запознаят. Добър вечер, господин Тафров. Добър вечер. Изгоря ли българския министър-председател и заради Северна Македония, вашето мнение? Да, изгоря, защото въпросът със Северна Македония, който е фундаментален въпрос за българската външна политика, беше използван за политически пинг-понг и по един най-безкруполен начин. При положение, че в крайна сметка резултата, както чухме от президента, прав е президента, основните изисквания на България се съдържат в предложението на френското председателство, са в крайна сметка изходът е добър за България, тъй като от сега нататък това се превръща от двустранен въпрос между България и Република Северна Македония в въпрос между Европейския съюз и Северна Македония. Тъй че, да, отговора ми е и това е достойно за съжаление. Съгласен ли сте с критиките на президента за това, че премиера Кирил Петков е водил разнопосочна политика по отношение на Северна Македония? Вижте, в крайна сметка е важен резултата, а той е добър. Това каза президент, аз съм съгласен с него. Съгласен съм с включително и госпожа Генчовска, която по чието ръководство министерството свърши добра работа. Също каза, че резултатът е добър. Пък, както знаете, тя е министър от Има такъв народ, така че това е нейната оценка, също е доста значителна и аз съм съгласен с нея. Като дипломат не влизате в този, така да кажем, скандал от последните часове. Какво мислите обаче за набързо гласуваното падане на ветото след цялата драма? Вижте, това е успех. Нека да бъда ясен. Това е успех на правителството в крайна сметка, което води външната политика. Външната политика на правителство се съди по резултата, а той е добър. Какво мислите за това, че толкова набързо? Бихте ли го обяснили, вашето тълкование, за това, че правителството беше толкова атакувано за ветото за Северна Македония, как едва ли не ще го вдигне правителството това вето, а накрая то беше вдигнато набързо с помощта на ГЕРБ, ДПС? То беше дигнато набързо, защото периодът, в който можем да се възползваме от това предложение, е до края на френското председателство. Оставаха няколко дни, съвсем тактически, съвсем правилно от дипломатическа гледна точка, от тяхна гледна точка. Френското председателство го представи официално в последния момент. И трябваше да се реагира бързо. Народното събрание намери сили в себе си да
да оцени по достоинство това предложение, което дава огромна дипломатическа преднина на България в този сложен спор. В себе си ли обаче го прие? В себе си ли обаче намериха сили народните представители или бяха подложени на външен натиск, за какъвто говори и френския президент Макрон? Вижте, имало е вероятно европейските политически семейства, например НЕП, АУДА и така нататък, са казали на своите български членки, че трябва да, социалистите предполагам, трябва да се възползват от това предложение на председателството, защото в противен случай и Европейския съюз, и самата България, впрочем, няма да осъществи стратегическата си цел, а то е интеграцията на Западните Балкани в Европейския съюз. Това е от полза и на България, и на Европейския съюз. Изгоряли... И не от полза на Русия и на нейния най-важен съюзник на Балканите, Сърбия. Изгоряли обаче България в този процес? Да, ние доставихме това да вдигнем ветото, но в същото време сме изправени, вероятно, пред нови избори. Значи, трайният български интерес е защитен от изгодното предложение на френското председателство. Така че България в този смисъл е победител в цялата дипломатическа сага. А политически, разбира се, така се случва всеки път, когато важни национални въпроси се ползват от така съвсем безкрупулни политически играчи за тясно партийни цели, както се случи в случая за сваляне на правителство. Неофициално ви спрягат като човека, който е участвал най-активно в подготовката на предложението, което френското председателство представи. Така ли е? Не, не е така. Нямам заслугата. Имам, разбира се, поглед върху процеса, но далеч не мога да си припиша подобни заслуги. Как се гарантират българските интереси? Можете ли с две изречения да кажете? Говори българските се за... интереси се... Да, извинявайте. Да, се гарантират с факта, че от сега нататък процесът по присъединяване на Република Северна Македония към Европейския съюз ще съдържа изисквания към тази страна да спазва двустранния договор. Той изрично не само се споменава в преговорната рамка, но се споменава и протоколите, които периодически двете страни са се разбрали по силата на този договор да подписват за изпълнението му. Това е огромна дипломатическа победа за България. Това е нещо, на което ние първоначално не се надявахме. Отрицателната реакция на антибългарски среди в Скопие е много ясен признак, че това развитие, това предложение на френското председателство е в полза на България и е така, урязва крилата на най-антибългарските среди в Република Северна Македония. Северна Македония обаче реагира остро до момента на това предложение. Смятате ли, че ще го приемат? Това не мога да кажа. Рискуват, ако не го приемат, задълго да не започнат преговорите с тях между Европейския съюз и Македония. Но, така се каже, топката е в тяхното поле. Това, което ще се случи, ако не го приемат, е, че преговорите с Албания ще почнат, но не и с Република Северна Македония. Аз лично не искам това да се случва, тъй като това ще задържи по-дълго Република Северна Македония в една орбита, която е далеч от европейската и далеч от българската, и ще приближи допълнително Република Северна Македония към Сърбия. На времето вие бяхте заместник външен министър, точно когато признахме Македония като държава. Какво си спомняте? Беше ли същият залогът, какъвто е в момента? Трябва да ви кажа, че аз онзи ден, като гледах разискванията първо в външно-политическата комисия, това е в пленарната зала на парламента, се вълнувах също толкова,
колкото когато България първа света призна Македония, благодарение на смелостта на тогавашния министър от син министър-председател Филип Димитров. Аз му помогнах да вземе това много смело историческо решение. И да, тогава България се държа европейски, дълновидно, и това ни посва пътя вече към Европейския съюз и НАТО. С решението да приемем предложението на Френското председателство, ние отново, както тогава, доказахме, че сме част от решенията на Балканите, не сме част от проблема. И при това, запазвайки най-важното, същностното от нашия национален интерес прямо Република Северна Македония. Проблемът вече за това, че България е сама спрямо Северна Македония отпада. Ние на наша страна имаме целия Европейски съюз и това е изключително важна българска победа. За съжаление, Македония винаги носи след себе си и тогава и сега остра политическа криза, вътрешно-политическа в страната. Следващия път надявам се да бъдете гост в студиото, за да можем да говорим и по тази тема. И да... Нека само да ви кажа едно нещо. Знаете, и това е финала, да? Тези, които най-много така крещят неистово, че видите ли ограбвали ни миналото, защото сме приели френското предложение, всъщност сръчно ограбват бъдещето ни. Нека да го знаят това зрителите и да нямат илюзии за това. Много са важни всички неща, които трябва да бъдат изговорени по темата с Северна Македония. Много ви благодаря за това, че отделихте от неделната си вечер, за да разговаряме и да разясните по предложението и по това какво всъщност се случи през последните дни. Стефан Тафров, гост в извънредното издание на Фокус. Благодаря ви. Благодаря.